Това, което искам да кажа е следното. Аз постоянно си мисля и много пъти съм коментирал, много хора казват, плане, богатите никога няма позволят биткоина да се разви, защото тия не стоят луди да оставят властта. А откъде си знаеш, че те в момента не изкупуват биткоини на по 20 000 като луди? BlackRock притежават 10 трилиона. Биткоин днес, всичкият биткоин на целият свят е под 500 милиарда долара. Което какво означава? Че BlackRock могат да изкупят абсолютно всички биткоини на сегашната цена, за което ще трябва да дадат само единствено една 20-та от богатството си. С други думи, това, което казваме, че има шанс да оставят биткоин да се развие, да стане резервната валута, не защото са изкупили всичките, но защото са изкупили достатъчно. 1 милион биткоина, които са една 20-та от всичките пари, всичките биткоини, ще бъдат една 20-та на една 20-та на парите на BlackRock. Сега ще го сметна тук с калкулатора, 20 умножено по 24, което е равна една 400 от техните пари. Това нищо не е. Това е равно, ако имаш 10 бона спестени и трябва да дадеш 50 ля. Нещо такова. 20 бона спестени и трябва да дадеш 50 ля. Нищо не е. Просто нищо не е. Абсолютно нищо не е. Толкова пари имат BlackRock. Могат се изкупили в момента половината биткоини и даже не да не разберем. JP Morgan да са изкупили компаниите за Ethereum, за мен абсолютно има лойка. Аз ако съм на тяхно място, би го направил това нещо. Купувам нещо, дето има наратив зад него вече, ритейл е в него, не знам с какво, аз го купувам, то вече е мое. Да се развива, аз нямам какво да губя.